Здравейте, мама и парани! И добре дошли в Влог седмица, 4 август. Мисля, че вече е 4 август. Ден неделя! И днес ще бъде 36 градуса, без едно облаче и без никакъв вятър. Което е много тъжно. Много е тъжно. Но, какво да се прави? Какъв е живота? And I have an air conditioner. De facto имам климатик. В часа в момента е... 8 и нещо трябва. Вече към 9. Часа... Yes. 8:37. И аз съм само по погащи. Да. Сега трябва да си мия зъбите, да си мия лицето, да си правя кафе. Може би да отида до магазина да купя едно или друго нещо. Because I need some shit to be bought. И... Да проверя пощенската кутия. Че си купих нещо от eBay. И чакам бележка, пък и майка ми нещо беше поръчала преди да заминат и също и за нея чакам бележка и така нататък и така нататък. Цвете за нея. Но да. Ще ви говоря по-късно. Здравейте, мама и падали. Часът е... It's the fucking time. Мисля, че 12 и нещо. 1 часа. И... си направих страхотен пудинг днеска. Йоткерс пудинг. Който се обръща, нали, не са някакво обърна, но... Две кубички и една, която някакви остатъци се сипах, сега ще го пробвам. Но... сега са и си... почивам лейфо. Лъка много жега. Но... тъй като... не искам жегата да стигне до мен, не си отварям прозореца до вечерта към 8, защото не е хубаво да влиза жегата вътре, защото когато влезе вътре остава. А когато жегата остане вътре, на човек не му е приятно. Никак даже. Та-да. Аз си хапна тоя пудинг малко. Гледам филм в момента, тоя Тед. С Марк Уолбърг и това мече е озвучено от същия, който звучава Питър Грифин и Стюи Грифин в Family Guy. Страшен глас и на този пич, обаче. Да, ще ви говоря по-късно днес. Мисля, че е време да отида да се почерпя с малко ванилов пудинг. 2:20 на обяд е. Ден неделя, скупшна. Жешка, не много жешка, но... Yeah, it's still kinda hot. Искам и се да имаш по-як вятър да раздвижва въздуха повече. But no! You ain't getting that shit, bitch! Let's have some pudding! Така. Добре, значи... съвсем леко... трябва да го мръдна. Да се отлепи хубаво. Гледам. Ще стане много добре. Надявам се. Тоба. Чакай. Точно като истински пудинг се клати. Не, че не е истински пудинг, но... О, бейби. That is delicious. Това се измия после. Но да, изобщо не прочетох, че това пудинг е за 500 мл. Мляко. Литра трябва да отида да си купа още един. Аз по 49 пудинги. На Йоткер пудинги. Много готини, свежи, страхотни просто. Ако има и плодове или сметана от тия... Ма нямам такива в момента.
Един само швеб с мандарина, което мога да го взимам заедно с това. Ето сега ще го снимам и ще ви горе по-късно днес, като го изям. Здравейте, мои млади падлани, часът е 10 и 2 минути и аз тук ще излизам от баня, как може да видите, съм по хавлия. Трябваше просто този душ да си го метна, защото беше жегичка днеска и е много освежаващо. Та седа си тук сега и си допивам чашката с... Какво беше това? Фанта, ягода и киви. Май, нещо такова. И да. И тази седмица е почти към края си, остават 2 часа. И утре е понеделник. Йей! За мен утрешният ден няма да е по-различен от днешния. Най-вероятно. Така че... Но да, днес какво правих? Няколко часа участвах в лайвстрима на Sparko, играхме на Yu-Gi-Oh! Време. А той играеше предимно с феновете си. Аз гледах и се смеех, защото имаше не... Мамо, айпадо, не мисля, че е време да финализирам влога за днес. Най-интересното беше, че участвах в влога... Тапанар, идиот. Най-интересното беше, че участвах в стрима на Sparko и играх на Yu-Gi-Oh! И така нататък и така нататък. И вижте тази малка кока-кола. It's so small. Вижте, че са две. Тези двечките са по-малко от нормална. Са по 150. Малки колички. Тогава, надявам се това да ви е харесал. Не знам дали е дълъг колко вчерашния, защото така. И И да. Благодаря за гледането, лека нощ и нека силата без вас винаги.